Има ли маски от фалшивите? Фалшиви маски навсякъде са покрай мен. Все едно са на маскен бал с някакви кукли и актьори. Правят се на каскадьори, правят се на позьори. Всичко около мен е пълен фалш, за съжаление не ги разбирам. Има още са почва. Дай друга маска. Фалшиви маски движат се навсякъде по света. Фалшиви маски дори и в семейството намират се. Фалшиви маски от векове обикалят нашата планета Земя. И толкова много хора побъркаха от фалшиви маски. Пази се да не страдаш ти накрая. Фалшиви маски казаха ми колко много си фалшив. Фалшиви маски броят тях из нашата монтанска махала. Много фалшиви маски имам ги даже на архив. Фалшиви маски искат да стана като тях и да не съм никога щастлив. От фалшиви маски става много луд и див. От фалшиви маски стана много голям наплив тук. От фалшиви маски ще ударя скоро фалит. От фалшиви маски има само една голяма завист. Другото е борба за оцеляването на човека. Представи си една голяма пътека с фалшиви маски наредени. Има още. Живей добре и достойно, прощавай и ще ти се върне двойно. Дръж се малко по-спокойно, добър ли си и доколко мразиш ли? Някой не го мрази задълго. Мразят ли те хора без вина? Обръщай им гръб. Мечтаеш ли много скоро ще стане? Обичаш ли някой? Обичай го до края, защото фалшивото днес е на мода. Но ти бъди старомоден и не позволявай на фалшиви маски да ти провалят бъдещето и живота.